Бабите и дядовците спират да забелязват грешките на децата си, защото са твърде очаровани от прекрасните неща, които внуците им правят. Всеки е чувал мисълта, че внуче се обича повече от дете и в следващите минути не просто ще разберем защо, а ще надникнем дълбоко в уютния свят на баби, дядовци и внуци, за да разберем какво е специалното и дори незаменимото в тяхната връзка. На помощ сме поканили психотерапевта Кристиана Стефанова. Добър ден! Добър ден, Милена! Благодаря за поканата! Какво е различното, специфичното в тази връзка баба-внуче, дядо-внуче? О, това е една много специална връзка и колкото повече я разрешаваме, колкото повече я позволяваме и поощряваме, толкова по-здрави психически и емоционално, та дори физически деца ще растат, защото всъщност бабите и дядовците имат огромна първостепенна роля за развитието на децата. Какво се състои тя? От една страна, бабите и дядовците, наред с родителите. Разбира се, през цялото време ще говорим за баби и дядовци, но няма да подценяваме огромната функция на родителите, която е неотменима, незаменима. Та, наред с мама и татко, баба и дядо са извор на авторитет. А авторитета, както сме говорили и при други наши срещи, е изключително важен. Той ни помага да установим граници, правила. Той ни напътства на къде, доколко и как. Та в този ред на мисли авторитета на баба и дядо е изключително важен. От една страна, той е добре да бъде подкрепящ авторитета на родителите. Т.е. да нямаме едно отменяне на правила. Да няма конфликти, да. На каквито често ставаме свидетели. И всъщност всички сме чували, ама как така при баба може всичко, а вкъщи това не е позволено. Много е добре да бъдем съзнателни за това и наистина нашите ценности като родители да бъдат споделени, обговорени, комуникирани с баба и дядо, така че да няма едно такова отменяне, защото така не печелят нито баба и дядо, чийто авторитет се подрива, нито мама и тати, чийто авторитет отново е застрашен, нито децата, които всъщност имат нужда от устойчивост в живота си. Та в този ред на мисли, на първо място е важно да има еднакви правила и граници. Дори при баба и дядо да се разрешават неща, които са малко по-встрани от това, което може вкъщи, все пак що се отнася до основни ценности, възпитание, морал, режим, нещо, за което аз често говоря, е важно да няма отменяне на правила. Защото овластявайки децата с това право да правят каквото пожелаят, да хапват каквото искат, нали, което често се случва при баба и дядо, всъщност ние разколебаваме тяхната представа за правилно и грешно. И какво следва от това? Следва едно дете, което не знае къде какво и си задава въпроса защо при едните може, а при другите не може. Много често децата дават дефиниции на база на точно тези граници и правила лош, добър. Mm-hmm. И така родителите много често ставаме лоши, защото при нас така дисциплината... Има повече рестрикции. Точно така. В същото време се сетих, докато си говорихме за един филм, посветен на детенце, което се озовава при така доста... Родители с доста добра ценностна система, които поставяха много ясни правила. И в един момент бащата извади 20 долара и каза на момичето, купи колкото иска шоколад. Майката естествено погледна много изненадана. Кога сме позволявали това? Защо? Той каза, какъв е смисълът да имаш дете, ако не можеш да го поглезиш понякога? Така. И се замислих в този момент дали бабите и дядовците не ни вършат и услуга в ролята на хората, които... Повече да поглезят понякога, повече при тях да има компромиси, криване от правия, строгия път на правилата. Зависи за какво става въпрос. За дребнички неща, разбира се, няма нищо лошо в това. Да хапнем един шоколадов бомбон, ако макар и при мама и татко това да не е разрешено. Но що се отнася до основни правила и ценности, възпитание, наистина съветвам да се избягва този конфликт. Защото детето буквално има едни ясно установени правила и граници около себе си и след това някак си те се разпадат, което води до конфликт и детето си казва всъщност кое е правилното и кое е грешното. А що се отнася до глезенето, до безусловната любов, то това е нещо, което е изключително важно и е толкова прекрасно наистина да имаме баби и дядовци, които да даряват любов, внимание и време. Макар, че в динамичния свят, в който живеем, бабите и дядовците не са онези баби и дядовци, които ние имахме някъде на село или такива, които са пенсионери. В нашия свят много често те са работещи, но въпреки това смятам, че отделеното качествено време, дори бабата и дядото да взимат внучето или то да прекарва време от тях един-два пъти седмично или пък през няколко седмици, е изключително ползотворно и много важно.
бабите и дядовците играят тази роля на връзка между поколенията, която дава чувство за стабилност, за устойчивост. Те предават знанията, предават духа на рода, предават историята. Пазители са на съкровищницата на всички тези снимки, спомени, история, които носим в рода си, и в този ред на мисли наистина е важно да го има този контакт между баби, дядовци и внучета. А това с какво е ценно за детето? Това му дава чувство за принадлежност, нещо, което е изконна наша потребност. Всъщност, социалният ни кръг при раждането ни се състои от мама, татко, брати и сестри, ако имаме такива, баба, дядо, т.е. широкото семейство, рода. Това ни дава отново от една страна устойчивата структура, върху която да градим. От друга страна ни дава усещането, че принадлежим към една система. Прекрасно е да бъдем подкрепени, валидирани, виждани в рода, в тази семейна система. И бидейки част от нея, всъщност да имаме свое място, да имаме свои задължения, свои функции. Много ценно умение на бабите и дядовците да разкажат родовата история по такъв начин, че детето да е гордо със своите предшественици. Защото всъщност именно тази памет, именно това родово познание, което тече през поколенията, ни дава усещането за това колко сме ценни. Сякаш сме събрали цялата информация, познания, опит на всички тези преди нас. А защо? Вярно ли е първо, че бабите и дядовците обичат внучетата повече от децата си? И ако да, по какви причини се получават? Имаме такива изказвания по нашите географски ширини. От една страна това е прекрасно, защото означава, че сме осъзнали, като баба и дядо в тази си роля, сме осъзнали грешките, които сме допуснали като родители. Тоест, аз ако така имам осъзнаването, че не съм дала времето, качественото внимание, достатъчно грижа, достатъчно споделяне на моето дете, е много вероятно да се опитам да бъда перфектната баба. Тоест, да избегна всичко това, което смятам, че е грешка. Поправяш грешки. Да, така, благодаря ти. В езика на психологията това се нарича компенсаторен механизъм. Не е нещо лошо, даже означава, че всъщност сме надградили на това, което към онзи житейски етап, в който сме били в ролята си на родители, някакси не сме успели да направим нещо. Осъзнали сме го, научили сме си уроците и не искаме да допускаме подобни грешки с внучетата си. Прекрасно е да получаваме безусловна любов. Просто е така, заради това, което сме. А не защото сме послушни, защото правим това или онова, или защото много слушаме. Така че в този ред на мисли безусловната любов е изключително ценна и е прекрасен източник баба и дядо. А има ли разлика между връзката баба-внуче, дядо-внуче? Да, има, и това е свързано с типично мъжката и с типично женската фигура. Ще започна с дядото, защото за щастие или за нещастие, казвам за щастие, защото понякога е по-добре традиционното семейство да се раздели, т.е. мама и тати да се разделят, ако имат непреодолими конфликти помежду си, и да имаме здрава такава мъжка фигура. Т.е. при един липсващ татко или починал татко, татко, който го няма, ролята на дядото е изключително важна. Като тази мъжка фигура, която учи на ред, дисциплина, правила, устойчивост, на типично мъжките черти, да държиш на думата си, макар че това е общо човешко, но така, чисто мъжките занимания. Изключително важно е дядото да бъде човек, който да е присъстващ, особено при липсващ татко. Но дори при присъстващ татко, отношенията са съвсем различни, защото дядото има именно това познание, за което говорих по-рано. Тези умения, тези качества, на които живота го е научил, и той може да предаде на своето внуче. От друга страна, баба е също толкова важна фигура, защото тя отново носи опита от годините. Имаме си типично такива дейности, които извършваме с нашите баби. Дали ще е някаква къшна работа, дали ще е да съдим домати или пък да събираме картофи, дали ще е да сготвим някоя прекрасна баница. Дали ще е просто да седнем в скута на баба и да слушаме истории от нейната младост, от нейните ученически години, от нейното детство. Всъщност, това усещане за топлина и този поток на любов от прародители към внучета е изключително ценен.
А обратното, с какво внучето и връзката с него е полезна за бабата и дядото, е добра? Това е тази връзка между поколенията, която е двупосочна. Много е интересно, защото всъщност сегашните, пък и ние, когато сме били внучета в онези години назад, ние имаме познанието за времето тук и сега, което много често за хората две поколения назад е много различно, много непознато, някакси дори чуждо. И в този ред на мисли, ако баба може и дядо могат да ни научат да берем грозде, то ние можем да ги научим, внучетата могат да ги научат да играят видеоигри. Да играят видеоигри. Вече познавам такива двойки. Да, внучета учат баба как се... Дигитализацията е нещо, което е изключително така присъстващо в нашето време, така че да, и моите идеи бяха в тази насока. Да качваш постове в социалните мрежи, да пишеш SMS-и, да се справяш с мобилното си устройство. От друга страна, децата, съвременните деца могат да научат бабите и дядовците на нов език, защото езика също се променя. Много интересно, отново е двупосочен процес. Тоест, ако баба и дядо могат да ни научат на тези архаични, носещи историята на езика думи, които са типични за съответния географски регион, то децата могат да ги научат на думички като кринч и какви ли не други съвременни думи, които дори понякога ние родителите не разбираме. Криси, много ти благодаря за този прекрасен разговор. Предполагам, сме внесли уют в домовете на зрителите, които ни гледат, и малко повече яснота за динамиката на тези така важни връзки. Дано да е така. Благодаря. А ние ще се видим отново утре, уважаеми зрители. По традиция, веднага след новините в 15. Приятен ден!